Ама... Отборно! Всички газ! Не само лъвчето, хора, 500 човека сте вътре! Газ, приятели, кралице, я виж тук! Пападжана! Митлиема! Аз съм онлифейсърка, мамила. Трябва да ме подкрепят, как? Еба грозния педарас да гледа. Какво ми олиникаш? Какво ми олиникате мо? Какво ми олиникате мо? Като хора ни наприемате, като животни ще наприемите. Ай, газ! Газ за Бургас! Всички отборно, приятели, газ. Всички да последват лъвчето! Обяли тук на моите гифтери на пуканката. Нека някой да подкрепи нашата пуканка. Айде, мъже, къде сте? Не ми злобейте, педараси! На 2000 човека показвам хуя. Не ми злобейте, на 2000 човека ще се сваля Софиена! Всички! Лъв пуснете, пускате лъв, показвам са гола. Ако не са лъва! Не, неща лъв. Не, неща, приятели. Нещо да... Може да правя тази това неща. Не, абсурд. Не искам лъва, приятели. Нещо уникално да е направо, сама да се съблека, да се възбуди, да се съблека гърмеж. И без това сме вече голи, приятели. Ко да правим, майко? Чисто голи да се съблечеме един път на света. Всички цъкаме. Значи, Сузи, при тебе има 1000... Ма, кралице, дори няма предупреждение, Дори предупреждение нямам. Що така? Мъртни педарас, при тебе има 1000, при мен има 600. 2000 човека... 1100 са вече при мен. Прати да видят. Ставай да играеш. Ставай. Няма да ставаш, бабата, аз знам какво да правя, мила, на лайв. Аз знам какво да правя. Добре. Да. Айде, газ! Айде, педараси! Аз съм с TikTok, вътрешна съм. Голямо, подкрепете ме, мамо! Айде! Айде, големи кифтери, влизате и нищо ни правите. Кой гледате безплатно тук шоуто му? Айде, Я гледайте какво съм ви оставила тук. Чакам ва! Да, вечерва чакам. Така ще го оправя. Щом не наприемате като хора, ще немате като животни, майко. Давайте, сега! Сега 500 човека бързо! Да, пък какво крещи татъка, приятели? 500 човека! Бързо, 11 битки, 11 победи! 11 победи, давайте! Мале, мадя ми пращат. Хайде, кралица, яш му чука. Ай, пихана. Да лазиш като куче! Хайде! Добре. Ама и ти ще лазиш гола, събличи се гола. Давай! Готово, мила? Айде! Готово и изпълнено! Айде! Сложи халата сега! Кралице, виж колко прикрито правих предизвика, защото знам, че ще ма бамнат. Аз съм много хитра. Не ме подценявайте. Няма. Що е то? Мале! Айде, цъкаме! Всички отварна! Всички отборно, приятели, мачкайте! Отборно! Чекай, приятели, там са 1000 човека, тук 500, все качествени. Искам моята група да е качествена. И всички да последвате топ гифтерите отгоре. Моля ви се, лъвчето да е последва. Айде, газ, Моля ви се. Теди, лъвчето. Юнивърс ще има и тогава газ ще свалям хубаво. Давайте, мамо. Давайте, слаби сме. Давайте. Харесват ли ти гащите? Да. Знаеш откъде са? От Пепко. Да може да стягат хуя, да не бяга. Бързо, приятели, газ, аз ще го оправя. Морали четете. Сега ще го оправим ние моралистите. Гърмежа. Моля ви се всички да цъкаме на екрана. Айде, газ, цъкаме. Аз сега ще ги оправя. Мъжко ли съм, женско ли съм? Отговорих ви на въпроса. Я вижте. Хуя, където викате, че го залепваме. Ами не е залепен. Отпред виси, стои, вижте.
Така че ми омръзна да ме разпитвате. Мъж ли си, жена ли си, пренабрегвате хората като нас, различните, не назимате на сериозно. Така, поне като мъже ще наземите. Айде, цъкаме! Има 1100 човека! Сузи, 1100 гигачи! Ами те ни цъкат, мамила, на мен ми прави впечатление, че има хора малко. Давайте всички на ми пробейте педараси! Алекс! Побъркай се, мамо! Номер едно са. Лъмчето! Благодаря, другите само гледат, аз гледам кой гледа. Гледам, че само безплатно гледат. Да стани ни спести, мама! Маршата Геновева да се маха на златите, да се битки. Да се маха от лайфа ми. Такива шафранти не искам в моя лайф. Да се маха тук. Айде, приятели. Кралице, виж какво се направих, ма. Виж какво се направих. Виж, ма. Харесва ли че облеклото? Набава се като педарас. Айде, приятели. Всичко е по две. Бей ми, бела. Пуснете лова! Лова! Цъкаме, докажете с цъкания, бе, хора, че сме повече от тъс, бе. Абе, разбийте го това буклук, че ми омръзна от тиктока, бе. Умръзна ми направо, свалям вече, бе. Свалям вече всичко и направо не знам, бе. Умръзна ми от всичко, бе. Направо се събличам гола вече. Маха. Така се съобразявам аз с вас. Резил направо. Свалям се с гола, гърмието става сега. Сузи, чуй ме какво ти казвам, аз съм 5 години тук. Така си добре. Повече не дей. Ти стане проблем. Аз както си искам, макар че си съм си мая, марш ма. Айде, давай, цъкайте. Айде, деба, цъпания педараса, деба. Отпред го лепим. Отпред го лепим, стои си отпред. Айде сега, правите, че като жени няма да научите. Като мъже. Айде, газ машинки. Не са чудете, оле, това трябва да правите. Абе, хората... Абе, защо не цъкате, бе? Няма пай мажа. Събите за гола, ма. Приближи екрана, кажи лакалут. Приближи екрана, кажи лакалут. Лакалут! Ама не така, мила. Решо малко, сега аз правих много шоу. Тук направо разбихме тиктока. Буклуците само гледат, нищо не изпращат. Аз ще го оправя. Пускай моята песен, моята песен пусти да стане известна, малудо. Пускай моята песен, Вижте. Тягаме кола наши и чики-чики ба, се ли миреща и ся. Тряпикаме тъна, улица голема, воли ми остана. Не чакаме момчето, да сме бебето, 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 бебето. Била съм много луда, мамо ти не можеш друга. Била съм еди клас, ама както ти е клас. Пред хора съм тига, а пред Бога съм шига. Пред хора си тая, както ти ме посилая. Айде, пускай музика, Играйте на ръкавицата, бе! пускай музика, бе! Ръкавицата ги падна, бе! Абе, 12 победи! Падай, курбо! Падай там, не са Айде, бе, предал. в педарасите! Нищо не правиш шоу. Той съм Давай! Мале, благодаря, приятели, за това, дето се събляка в гола. Нищо не изпратихте, бе, хора. Мале, това е резил, приятели. Валя, благодаря, миличка. Ма не ме размивай, мамила. Не ме размивай, че някой мъж ще ме хареса, мътвай ма. Някой спал не харесват и се. Като жени не нахаресват. Хайде като мъже да видим се. Така. Ало, койчето ме хвана. Ало. Номер 1 гифтерите на кралицата. Ами моите гифтери не са ли номер 1? Твоите гифтери не мога да се сея. Ти взели битка. Айде, пусти. Гифтерите на Крица са номер 1, също така и моите, които не отстъпват и я мачкат моментално. Пускай музика, ма! Пускай моята песен, Лудо, дай. Пускай.
Yes,